Таблетки, реагиращи на опиат, са иззети от двама младежи при акция на пирдопските полицаи. Това съобщиха от прес-центъра на областна дирекция на МВР София. Полицейската операция срещу наркоразпространението е реализирана вчера от служители на криминална и охранителна полиция в районно управление Пирдоп. В хода и са извършени проверки на двама младежи. От единия са иззети 18, а от другия две розови таблетки, чието съдържание при направения полеви наркотест реагирало на опиат. Младежите на 18 и 17 години са задържани и отведени в районното управление, като в последствие непълнолетният е предаден на родител. Образувани са досъдебни производства за престъпление по член 354А от Наказателния кодекс. Действията по разследването продължават под надзора на прокуратурата.